Проведе се 8-ят международен симпозиум по обструктивна апнея и хъркане. Той беше организиран от екипа на научна група обструктивна сънна апнея и коморбидност към проекта за повишаване на транслационните постижения в медицината Move Team. Новостите всяка година идват при нас твърде бързо, тъй като нашия тим, който е свързан с обструктивната сънна апнея и хъркане, е в непрекъснат контакт с колегите, които се занимават в тази област в целия свят. Отново тази година сме поканили гости, както присъстващи, така и онлайн. Програмата е наситена с най-новите достижения в областта на профилактиката, диагностиката и консервативното и хирургично лечение на сънната апнея. Участниците бяха приветствани от професор Димитър Райков, ректор на Медицинския университет Варна. I warm welcome to all specialists and scientific teams who have focused their professional competencies and many years of research on the diagnosis and treatment of serious socially significant disease such as comorbid insomnia and sleep apnea. I would like to take the opportunity to emphasize the efforts of the organizer of this event, the Medical University of Varna, under the project Enhancing Transitional Achievement in Medicine, the so-called MOVE team, which is our proud. Традиционно симпозиумът събира специалисти от цял свят. My topic is vestibular migraine, migraine-related dizziness problems. I'm happy to be able to share my knowledge on this topic with the colleagues. За да споделят опита, който са натрупали през изтеклата година и да обсъдят последните научни изследвания на това социално значимо заболяване, тук присъстват някои от най-бележитите учени. Последните открития в тази област доказват връзка между качеството на съня и последвалите заболявания на вестибуларния апарат и нарушения в слуха. Две са темите, с които участваме. Едната тема е посветена на едно пилотно изследване, благодарение на което сме тук, инициирано от професор Милков с неговото любезно съдействие, на изследване на качеството на съня на екипажа на кораба научно-изследователския. Включиха се 10 доброволеца и се получиха много интересни резултати. Все пак основната е грижа за хората. А втората тема пак е посветена на съня и представяме предизвикателствата за плаването до Антарктида през погледа на участник в самото плаване и резултатите от един тест за оценка, субективна оценка качество на съня, който се нарича Питсбъргски въпросник. Мисля, че ще е интересно за тук присъстващите. Obesity creates not only obstructive sleep apnea, but also diabetes, hypertension, joint problems, and a lot. And if you ask me about longevity, the best is to have normal body weight. В рамките на конгреса се проведе и курс за индуциране на съня и диагностика с професор Анант Раджу.